Здравейте, хора, които не ме познават. Казвам се Петър Ценкин и направих една малка кола да свири много. Всеки, който следи страницата, сайта и така нататък, знае какво правя. От известно време си мисля, че тая кола трябва да я представя в едно видео, да кажа малко за нея, тъй като колата стана факт за месец и половина от покупката и до първото и състезание. Volkswagen Lupo е колата. Общо взето, тая кола нямаше да бъде факт, ако Павел Павлов не ме беше ръчкал постоянно да я направя и да я довърша. Павка. Освен това, колата търпи постоянно трансформации от както е създадена. Миналата година, между другото, септември месец, и беше първото състезание, стана шампион. Вече сме 25-та година, първата квалификация мина на летище Крайници. За сега водим и имаме национално класиране от тази година, за първа година в нашата страна. Благодарение на Цветан Вълковски и групата на софийските маняци. София SPL Team. Колата общо взето я закупих супер лесно. Колата е от Швейцария. Изключително здрава, без никакви ръжди и прочие, на 104 000 км. Реших да я нарежа и да я направя. Реално цялата трансформация на този автомобил се случи за около 40 дни. Пълно разглобяване. Цялата е заварявана. Обличане с бреза. Оформяне на абсолютно всички детайли. Боя. И съответно техника. Колата е наредена за няколко, може би 2 седмици, не спане. Наистина, винаги в последния момент е страшно. Който е в тая сфера, знае. Както и да е. От известно време си мисля за това видео и ще го направя. Ще разкажа за колата, ще покажа снимков материал, ще снимам доста детайли от нея. Може пък на някой да съм от полза, други пък да не им харесва. Не се смейте много, за пръв път правя видео и най-вече за пръв път ще го качвам някъде. Дано да се получи. Бъдете благосклонни.